И какво става, хора? Аз съм Фаникса и ще направя втора част на гледаме видеята на Кокича. Да започваме. И какво става, хора? Аз съм Кокича. Аз съм Никса 666. И днес човек след почти един месец отново ще направим едно дълго видео за моят втори канал. Мале човек, Никс, от колко време не сме правили видео за този канал, нали? Да. Последното беше с Прокрафт човека, а с Никс 666 не сме правили от много време. Добре, Кокич. Това е на нула съм. И... Разбира се, че е на нос. То се разбира. Разбира се. Това съм аз. Това съм аз. Джели ефект. Да, така че нека почваме. Реди. Хора, между другото, ние играем в момента на бос файт. Ще се опитаме да победим боса на Linux. Да. Надявам се да успеем. Така че направо да почваме. Аз умрях на хора, за да си преместя телефоната ми. Туту телефон. Туту телефон. Туту телефон. Абонирайте се за неговият канал, защото гони колко абоната? 30? Да. Гони 30 абоната. Аз гоня Да, 300 абоната. 30 абоната, наистина. Гоня 30 абоната. Абонирайте се. Човек! Сбърках рекорда с това, аре стига! Много бъркам нещата, хора. От много време не съм играл на тези игри на Linux. Да. На нула и на Brawl. Между другото, ние мисля, че в този канал спираме Brawl Stars контента. Ще правим геймплей на всякакви геройчета с Nix 666. Няма да ме убие. Абонирайте се за и двата му канала. И за фън каналът му, и за основният му. Да, добре, окей. основния. Работа ни освободи, така че се е прецакал сам. Той се превърна в метеорит. Аз ме мятам малко едни, малко кращаща. Когато се чесам. Си много дразнещ. Тук щях да кажа, ти си много дразниш, когато си кърлеш. Мале, Никс, не умирай, човек. Защото това ти го кериш с кодилия, дето е. Омага! Омага! Аки бой! Мале. Не ме стреляйте, глупчовци. О, той сам се прецака! Той дойде към храста ми. Каре, убиваме го заедно. Чакай, метни към това. Имаме двама стрелящи. Окей, това ще го убие. Не бе, човек, защо? Хора, справо там много лесно умира, така че аз мисля да го сменям. Така. Бум. Ригъс такъв. Оп, така. Оп, мали. Ела ми тука. Окей, стой си на едно място. И го убива, май! Оп, давай. Браво, бе! Хора, успяхме. Победихме първата игра за видеото. Браво на нас. Окей, аз сменям броуър. Ти ще го сменяш ли? Да. Окей, хора. Добре, хора. Както виждате, да, Той съм окей. Хора, хора. И това казва. Прима! Обаче с кой си? На апдейта сигурно казва Спанчбоб. Да, сигурно казва Спанчбоб. Пи. Няма го избрал, така че всъщност няма да играя с Примо, а ще играя с кой да играя, Никс?
Хора, ще се върна, когато съм си избрал броуър. Така, хора, избрах си броуър, както видяхте, Сърч. Защото Сърч, както знаете, много силен герой. Когато да си говорим, това е един от най-силните герои в играта, поне според мен. Почваме го. И вече му набихме 3000 точки. Така, то, бум. Особено пак, ако си го апгрейдна, хора. Сега без да читвате и да превъртате напред, според вас ще успее ли да го апгрейдна? И отговорът всъщност е да, реално, ще успея. Аз читвам, Кокич. Шоколад се бе, няма. 180. Човек, стъпите роботи, които стрелят! Аз заради тях умирам. Ще се върна, когато съм се съживил, хора. Да са ужасни. Да, точно така, нали, Никс? Да. Ужасни са. Не, аз съм много трябва... Не трябва май на ново. Мага, накосана съм да умра. Искам още малко да си апгрейд на Сърджа, брат. Да, видях. Хора, моля ви, събнете се за Никса 666 за бързо да направи 300 абонати. Да, 30. моля ви. Ма и 300 не е Натиснете зле този да направи. subscribe Нали, Никс? бутън. Но ще трябва търпение. Бум. Мале, вече ми е... Две стрелки! Сърджа, не! Оцелил си хубав номер. Аз даже съм оцелил и червено. То пресветка в червено. Вижте, пресветка. Пазиме. О, не, боса е Кокича Тюарти. Angry Bird. Не. Аз те тровя! Как не те тровя? What the hell? Бро, Кокич, какво беше това? И аз умрях. Не, моля те, не умирай. Той е само на 6% хелт. Не умирай. Ще го убие. Споко. О, май гад, на едно му е. Да, вече не. В смисъл ще умре рекорд. Или пък не? Или пък аз ще го убия! Да, аз го убих. Так му имах Лилав Супер Пауър. Хайпърчърч се нарича. Да. Мале, човек, тая игра беше страхотна. Хора, с Никса сме много добри, така че, обаче ако видеото ви е харесало, се абонирайте за моите два канала. Този и за основният ми, в който гоним 200 абоната.